Здравейте, аз съм Max Plays, а това е първият ми клип за новият ми канал в YouTube. Та именно в него ще бъде, той ще бъде с модът Respawn, да. Все пак съм си читнал доста неща, но не знам, това искам да го направя нещо като Crazy Survival на Сънди, ако го гледате. Лично аз го следа и много други. И добре, но някой друг ще говори за това. Сега да взема още малко корна. Да, добре, как се казва? Царевицата. Окей. Изпуснах една. Да, ще ви покажа как може да оцелеете в такъв survival. И не бих искал да читвам, но се наложи, нали, да си читна тези неща. Да го направя малко по... Якото, ето. Забравих да си покажа скинът. Вие май го видяхте, като си слагах бронята, но в друга история, ето го. Новият ми скин. Те крави много бучат, просто ма дразнат. Така. Сега. Насочвам се първо към храната, после ще видим на къде друга да хода. Не. Естествено, дори първата царевица, ето там, мисля, че имах 13 или 11, не съм сигурен. И тях не си бях читнал. Само легендарките и всичко друго. Така. Тук виждам джунгла. Смятам да отидем до ето онова там, то е спаунер на духове. Ще се чуват гаден звук. Да. Та мисля да не се качвам, а просто да мина покрай него. То не е кой знае какво и там... Ето го. Вътре има честно, той няма почти нищо. Ето... Да, мисля, че чухте сега. Ето ги и томато. Сега. Там горе виждам тикви. Но вземем томатото. Потато, томато. Това са паяче топа. Ей, имам Антнест или там как се казва. Окей. Не знам защо няма моба. Съжалявам, че игра на Peaceful, ще игра на нормал. Съжалявам, наистина по-точно забравих, че трябва да го направя на нормал. Аз обикновено игра на Peaceful, на нормал. Но, нали, тествах някои неща и не исках да ми идват зомбите и... Така. Та поне сега не виждам мобове. Окей, ще опитам да го оцеля с лъкът. Окей, доста бързо умира с този Ultimate Bow. И вече почнахме да го гледаме. Томато или корен? Корен, айде. Чакайте го, всъщност. Къде? Окей, убих паята. Няма смисъл с този меч всичко е доста по-лесно. Ето тук някъде смятам да ме къщата. Ще нацепя малко дърво и ще стана сутрин. Окей, водата е бяла. Може би заради енчанта на каската ми. Крипърче. Да, доста е силен този меч. Така. Да нацепим малко дърво. Не съм с хексит или текст. Само с Respawn и други модове. Казах модове. Мобове. Значи Optifine. Ето зумвам. Друг мод, за който съм служил за сега. Да, Waypoint-а. И какво друго бях служил? Изчакайте само да видя. Domain Items и като цяло мисля, че са това.
Да, малко са. Поне за сега. Те прасето ма драза. Само така квичат. Окей, дърво. Малко скучен става клипа. Не съм аз виновен. Ще ги правя по-яки клиповете. Да. То ето нацепихме 21 от дървото. То клип става голяма фирма. Както и да. Значи си построя къща и тук. Бялата. Мисля, че потатото... Не знам как точно се правиш това с паяк. Ще му убия, аз съм... Да, убих го. Там. Каква да ми е къщата? Лично аз смятам да направя по най-ботския начин. Да, смятам да е голяма. Окей, като цяло в другия клип ще си построя къщата и... видяхте ли това? Първо ще убием него и тогава ще свърши клипа. Това забрах как се казва. Окей, там в реката има крокодил. Ще го предизвикам. Умря? Да. Окей. Дай. Звукът е ужасен. Така. Да, това ми падна. Меч, Руби Суърт и друго някаква каска видях да ми падна. Да, съжалявам, ако някой казва, ти си енчантнал всичко на 127 левел 100 умения айтъм, но съжалявам, ако искате в друг епизод ще махна. Да. Това е за клипът. Чао и благодаря ви, че гледахте. Онова нещо ми прецаква клипа. Не, няма да го убивам. Просто чао, subscribe please и да, чао.